Тази вечер е една осъществена идея. Преди около месец, когато Ели сподели с мен какво иска да направи, това беше празно пространство. Сега вече, предполагам, с много усилия, много желание, това е осъществено. Нашата задача е да бъдем добрите пролазници и да пожелаем този център да се разраста и развива, защото считам, че има нужда от него. Вие знаете, че светът и Вселената е съставен от енергия и от материя. Но всъщност всичко, което е мащабно и голямо, се съдържа в малкото и обратно, малкото съдържа голямото с едни и същи закони. Сега живеем в ерата на Водолея и пред човечеството и пред всеки от нас предстои една много важна задача, която иска промяна. Преди всичко, тази промяна трябва да се състои в близост с природата, доброта и взаимопомощ, която е необходима във всеки момент. Много от нас имат въпроси, на които нямат отговори, затова голяма част от, не голяма част, от много хора участват в клубове и места, където чрез техники под ръководството на опитни учители, медитация, йога и други известни, стигат до разширение на съзнанието. Освен в вертикален, но и в вертикален план. Това довежда до осъзнаване на нашата роля като хора, които носят духовност и сила. Това би се осъществявало още по-добре, ако се използват правилните храни с подаване на цялата енергия в нас. Се опитам да бъда по-алегоричен. Ако имате един познат, на който непрекъснато правите комплименти, че е много добър, много работлив и всичко в тази посока положително, но знаете, че той не притежава тези качества, това него не би могло да го промени. И всички казани за него комплименти ще бъдат като глухи камбани. Единствено може да набъбне само неговото его, което е вреда. Много от днешните храни, които ни се предлагат, всъщност не притежават основните качества. И това, което към тях се предлага като комплименти, са подобрители, вкусители и всички от този порядък, което прави храната единствено примамлива за нашите рецептори. Тези храни не влизат в същността на истинската им роля. Това създава едно условно, примамливо отношение, особено на малките деца към тях, но в същото време не задоволяват истинските потребности, което изисква и определено отношение наше към търсене на подходящите и съдържащи всичко в себе си като важни компоненти, храни чисти, без химия и по такъв начин да можем да достигаме главното, което е важно в производството на човешкото съзнание, това е волята. Единствено само чрез воля може да бъде сътворено и направено нещо. Всичко останало е илюзия. Аз няма да бъда повече многословен. Искам за миг всеки от нас да се обърне чрез сърцето си с едно добро пожелание към това начинание, да се разраства и онова, което аз знам като бъдещи идеи, да се постигне. Това, което се предлага тук, е само началото. Знам, че в бъдеще тези, които имат подобни производства, ще бъдат канени пред потребителите, за да могат да отговорят на въпросите, които ще им бъдат зададени. Вероятно това ще бъдат посветени хора с мисия, която те осъзнават и ще спазват. Сега е моментът да запазим миг тишина и да пожелаем всеки каквото счита добро. Благодаря. Благодаря на моя много скъп приятел, художника Христо Краля, който е наш съгражданин и гордост за нашия град. Не случайно помолих той да направи откриването, защото изключително много държа това да бъде един духовен център. Не случайно сложих името Хармония. Хармония между тялото и духа.
В тази връзка искам да кажа, че предстои поредица от семинари. Моята цел е да разгърна, да повлека повече хора към този начин на живот, който е моят стил и начин на живот много години на моето семейство. Аз чувствах такава потребност да има такова нещо в нашия град. Нещата се случиха изведнъж, без да ги мисля. Водиме някаква вътрешна сила. Убедена съм, че го правя за добро. Наистина с много любов, с много енергия. И нещата се случваха по най-бързия начин. Срещнах най-подходящите хора, с помощта на които успях да реализирам този проект. Използвам случая да благодаря на всички, които ме разбраха, застанаха до мен, зад мен и по един или друг начин ми съдействаха това да стане реалност и то в невероятно кратки срокове. Благодаря на всички, които са тук, за да споделят тази моя радост и този важен момент в моя живот. Благодаря и на всички, благодарения на които убедена съм, че тази дейност ще продължи да се разраства. Моята цел наистина е по този път да тръгнат максимално много хора, все повече и повече. Човечеството да се осъзнае, това е верният път. Във връзка с това, наистина предстоят семинари на различни тематики, които съм се постарала да засегна. Първият семинар ще бъде на тема биокозметика. В тази връзка другия мой ценен гост е доктор Светла Николова, доктор на химическите науки, която ще помоля също да каже няколко думи. С нея също се срещнах така за момент, но много допирни точки има между нас. Човек изключително духовен, който работи за ограмотяването на хората да вървят. Тя е член и на българското и на европейското законодателство по биопродукти. Давам думата на доктор Светла Николова. Да, благодаря. Аз наистина помагам, защото съм добруджанка и защото това тук в мое участие и присъствие наистина не е случайно. Ние с Илина се намерихме съвсем наскоро, но както и Христо се каза, нали? Да. Както Христо каза, много са малко тези не случайни неща, особено в сферата, когато човек прави нещо, което е свързано с природата и с духовните. Аз работя много отдавна за повишаване на информираността и културата на хората в България, за това биологично земеделие, за биохрани и въобще опазването на околната среда от 15 години. Понякога минала съм много и такива духовни практики, като на Беков, ходя на йога, вегетарианка съм. А понякога на такива езотерични места за йога или за чигун или други, съм срещала хора, които се занимават с това. Например, прегръщат дървета и приемат енергията на дървото, но не всички имат отношението и към опазването на околната среда и собственото си здраве. Нали, очудвам се, възможно ли такъв човек с духовни практики, които ги прилага, да пие алкохол. Не много грубо звучи, не за мен вече. Затова мисля, че това е първото място в България, където се Елина и всички, които са заедно с нея, са създали едно място, където се срещат тези две начала – духовното и природното. Повечето от моите неща, които аз правя, и като лекции, и като работа, са свързани с опазването на околната среда и природата, но това е невъзможно. Не може един недуховен човек да прави неща, които са свързани с природата и обратното. И това е наистина мястото, и таван, и всички неща, които са тук, където тези две сфери се срещат. И благодаря наистина на Елина за това, че е намерила тази връзка. Защото тук що идвам от Варна, последното място, което бях там, обикалях доста биомагазини, просто наредени рафтове, бели, с
хубави биопродукти. Няма никаква атмосфера. Никаква атмосфера. Това, че са биопродукти, не го отличава от това, че не е био. Никакъв начин. Само етикетите на продуктите. Един биомагазин, истински биомагазин е такъв магазин, където има и атмосфера. И се надявам наистина да бъде място и среща за хора, които са с сходни мисли и идеи. И пожелавам много, много добър път нататък на всички хора, които ще идват тук и ще намират и себе си, и ще намират и други хора, с които да живеят, да работят, да споделят. Аз благодаря на доктор Светла Николова. Използвам случая да благодаря на холистичния център, с които така също ще имаме доста съвместна работа. Просто получи се едно единство между нас. Благодаря още веднъж на всички. Знам, че ще ставаме все повече и повече. Заповядайте. Този коктейл е за всички. Само здравословни продукти. Има голяма част от продуктите, които се прилагат в магазина за дегустация. Да видите, да ги опитате, да ви е сладко. И хубаво настроение. Добре, да запазим, знаете. Ще тя си